Здравейте, аз съм Олег и днес ще ви споделя 5 човека, които да следвате във Facebook, в Instagram и в Twitter, от които ще научите много за SEO. Хора, които са лидери в нашия бранш и бих ви гарантирал, че по някакъв начин ще обогатят вашите знания, ако следвате техните публикации или по някакъв начин успеете да се свържете с тях. Първият човек е Борислав Арабчев. Той е част от екипа на Серпакт и е един от първите хора, които следа в бранша, хода на почти всички конференции, на които той участва. Изключителен специалист, страхотен човек и общо взето неговия knowledge се разпрострира на толкова далече, че благодарение на него и на неговия екип успяха да грабнат доста престижни награди в последно време, такива, които други компании в България не са успявали все още. Вторият човек, който искам да спомена, това е Евгений Йорданов, който е експерт в доста много неща, но като цяло неговите технически умения, защото той е бивш програмист, не знам всъщност дали има такова понятие като бивш програмист, но като цяло неговите технически умения и неговата грамотност в сферата на дигиталния маркетинг го правят един от абсолютните лидери в бранша. Много интересни публикации има в интернет, има също така канал в YouTube, който може да следите. Част е от екипа на CloudCard и се надявам, че ако вие направите контакт с него, ще го поздравите от мое име. Следващият човек, който искам да спомена, това е Славчо Панов. Славчо Панов е един от хората, които се борят за абсолютна доминация в резултатите към техните клиенти. Наистина, виждал съм поразителни класирания на ключови думи, които са постигали с неговия екип. С него си партнирам в няколко групи, които с него развиваме във Facebook, така че ви гарантирам, че това е един социален човек, с който можете да си поговорите на тема SEO и да попиете изключително полезна информация. Следващия човек, за който искам да говоря, това е Геннадий Воробьов, който е от агенция NetPeak, една от големите агенции за дигитален маркетинг в България. Изключително светъл ум, много предприемчив човек, който води в момента даже и курс в софтуни, ако не се лъжа. Ще видите в линковете в дескрипшена. Това е човек, който също се бори за резултати, повече отколкото за придобиване на безброй много клиенти. Те подбират проектите, за които работят и наистина имат възможността да експериментират с най-съвременните методи за дигане на резултатите в Google. Последният човек, който ще спомена днес, това е Димитър Георгиев, така нареченият Бико. Този човек е един от най-големите хейтери, които съм виждал в Facebook, обаче всяко нещо, което каже, е подкрепено с факти и общо взето с него спор трудно може да се води, защото неговата интелигентност е на толкова високо ниво, че винаги оставаш затапен в тези спорове, но това няма нищо общо с неговите SEO умения. Като част от IdeaMax, той се бори за много-много високи резултати, както и останалите колеги, които споменах. Обаче при него има много високо ниво на проучване на нишата, в която ще бъде кампанията за оптимизация. Изключително детайлен е, много прагматичен човек и общо взето, освен професионалист, той е и много интересен човек, така че би било интересно за вас да следите неговите публикации във Facebook. Надявам се, че колегите няма да ме обвинят
че насочвам много спам към тях, но съм обещал на всичките си последователи, тези невероятни 600 човека, които ме следят, че ще ви запознавам с най-добрите хора в бранша и един по един изборените личности в това видео ще гостуват на това канапе и се надявам да ви дадат много хубави директни съвети за развитието на вашето SEO. Ако искате да видите някои от моите съвети за SEO, тук горе ще се появи едно линкче за видеото, с което ви давам 10 съвета. Оценявам изключително много сабскрайба и лайка на всяко едно видео, защото това е начинът, по който Google разбира, че моето съдържание ви е било полезно и ми помагате да развия канала си. Ще се видим следващата седмица с новото ми видео. Благодаря, че гледахте!